донесе, че Христос възкресе. Това е ден на преход към пролетта и лятото. Ден на окончателното пробуждане на природата. Затова и Великден е най-големият пролетен християнски празник, празнуван от векове. И днес ние сме се събрали да посрещнем Великден. Обиколил е нивите и градините и ето го дойде при нас. По традиция ще го посрещнем с пита. Искаме да поздравим от сърце вас и вашите семейства с Възкресение Христово. Бъдете живи и здрави! Да направим така, че днес всеки да забрави грижи и неволи и да се повеселим. Нали е Велик ден? Дойде! Yeah.
Бакшар. Скъпи гости, уважаеми съседи, честит празник! Този ден стана традиция да се събираме заедно различни поколения манастирци, приятели, гости да се веселим заедно. И преди да обявя празника за открит, искам да благодаря на спонсорите, благодарение на които се случва всичко това. Фирма и управител Ивайло Илиев, основен спонсор и родолюбиви манастирци Петър Славов, Коста Димитров и нашите приятели англичанки Пол Менси. Преди да обявим старта на състезанието, предлагам с едноминутно мълчание да почетим паметта на Тодор Иванов Хаджи Добрев, първи инициатор и спонсор на конните състезания на селото. И Янко Василев, дългогодишен спонсор на същия. Нашата памет ще останат като личности, които върнаха една забравена традиция. Едноминутно мълчание. Успех!
а след приключване на състезанието ви каня в читалището за откриване на паметна плоча на Киро Андреев, борби на Мегдана и накрая на хорото също на Мегдана. Приятен ден! Он вига! Таких Измаилов! Убила Степа! Семко Янков! Убила Елдън! Точно! Он Петю! Николай Иванов! Он Бегат! Он Бегат! Ами състезателите да застанат на стартовата линия при обиколки. 1100 метра.
Уважаеми гости, скъпи манастирци, искам от името на читалищното ръководство да ви приветствам с добре дошли и да ви поздравя с най-хубавия пролетен християнски празник – Великден. На вас и на вашите семейства пожелавам здраве и успехи. Искам да ви кажа, че тази година се навършва 30 години от създаване на нашата музейна сбирка, открита 1981 година по случай 1300 години от създаване на българската държава. Целта на и задачите на читалищното ръководство е било да съхранява и умножава събраното в музейната сбирка и затова тази година, 2011 година, сме я посветили на тази 30 годишнина, като сме запланували редица мероприятия. Едно от които е откриването на паметна плоча на нашия съселенин Киро Андреев, който прослави село Манастир. И за село Манастир се знае като селото на Байкил. Имам удоволствието да ви представя на нашата среща гостите, дошли да уважат нашия празник, господин Светослав Неделчев, народен представител от 41-во народно събрание, общински съветник, Валя Николова, заместник кмет община Провадия, на село Манастир Стоян Проданов. Разрешете да позволим на господин Неделчев да отрежи лентата при откриване на... Киро Андреев, роден 1902 година, починал 1978 година, с решилището на Гили Урмана. Ще по-късно ще разберете защо е това негово прозвище. Имам удоволствието да представя на нашата среща и неговите синове и с тяхните семейства. Андрей Киров, големия син, малкия син Стефан и внуци и правнуци. И тях ги съпруги. Да. Това е най-малкият наследник. Да. Има по-малък. Да. Който може би, да, ще... То ще запомни. Запомни и ще продължи. Сега, предлагам, тук е внучката на Киро Андреев, Катя, която носи името на дядо си. И тя е продължител в областта на спорта. Тя ще ни каже, ще ни прочете това, което знае за своя дядо и за нейните успехи. Като продължител. Киро Андреев Монев, роден на 14 март 1902 година в село Манастир, в средно селско семейство, с родители баща Андрей, майка Елена, сестри Петра, Мита, Неделка, братя Димо, Мони, Неделчо. Завършва основното си образование и започва работа в семейство, на полето, с овцете, каквото се налага. На 15 години започва да се бори по поляните със своите връстници, а на 18 моли баща си да участва в борбите по сборовете. Така започва пътя си на борец. Той побеждава борците от Бюркурма и печели симпатиите на хората. Когато влиза в казармата, започва да се готви за предстоящите народни борби. През 1924 година в село Гроздево организирано голямо състезание по народни борби, в което Киро Андреев Монев побеждава мнозина известни борци. В същото състезание побеждава и най-силният борец на Дюлюрмана, Юсеин Дюлюрмански, и от тогава си издобива с прозвището Киро Страшилището на Дюлюрмана. През 1936 година по покана на свои приятели заминава за Турция.
където се състезава и печели множество награди, но след победа над известен турски борец животът му е застрашен и се налага с помощта на свои приятели по-бързо да се прибере в България. На 29 години се жени, раждат му се двама сина Андрей и Стефан. Започват тежки години, но благодарение на борбата успява да осигури семейство. През 1948 година става републикански шампион в тежка категория. Едва 10 години по-късно обаче, докато големия му син Андрей тръгнал по бащините стъпки, е на състезание на контролно състезание в Шумен с отбора по борба на 56 годишна възраст на 10 февруари 1958 година. Кирил Андреев Монев, страшилището на Дюльомана, си отива от този свят. Тази година се навършва 109 години от раждането, 53 години от смъртта му. Не са много вече тези, които го помнят, но всеки е чувал за него поне една история за човечността, честността и добротата му, както и за многото му спортни победи. Бай Киро, както го наричат, докато разказва за него, е бил човек достоен за пример и подражание, с който всички негови съседени и наследници се гордеят. Киро Андреев Монев е част от спортната история на България. Заедно с много други са написали историята на спорта борба. Приятелят му Дан Колов, известен борец, на името на който днес се провеждат престижни международни състезания, е казал: «Учил съм Киро да се бори, но не искам да се боря с него. На Типиха няма приятели, а той беше добър ученик». По-късно и племенникът му Андрей Неделчев Андреев тръгва по спортните стъпки на чичо си Киро и печели много награди като състезател по борба. Никога не съм се срамувала да кажа от кое село съм, защото към историята на това село, прочетох книгата на Гергана, който не е прочел, което описва историята на селото, от създаването му, стои историята на моето семейство. Следата, която дядо ми е оставил в спорта, е чест и за селото, от което той е тръгнал, върнал се и за съжаление е напуснал много млад. Разказвам ви за спортната страна от неговия живот, защото може би някои от вас са го познавали като човек и знаят какъв е бил. Аз се уповавам на разкази, на роднини, на познати, на хора, с които съм се запознала при многото си пътуване из страната. Случвало ми се е да кажа в кое село съм, Манастир Варненско, и възрастни хора да ме питат за Киро. Благодаря на всички днес, които заедно ще посрещнем този празник и ще открием тази плоча. Благодаря и на кмета Стоян Проданов, без който това събитие нямаше да може да се осъществи. Благодаря на всички, които са го подготвили. Благодаря и на състезателите по борба, които днес ще пресъздадат народните борби. Им желая здраве, много успехи в личен план и се надявам да ги видя на европейските, световни и олимпийски Типихи от семейството. Всички гости слизаме на първия етаж, където по Великденски ще се чукнем с яйце и ще се обучаме с козинак, след което отиваме на борбите. След борбите е манастир. Спортно училище Варна да ни покажа майсторството на борбата.
Ако има желаеш, манастир, че извън манастир, да дойдат тук при комисията да ги одобрим, може и да ги пуснем и те да се борят. Проводици няма! Да видим, добри ли? Не да се пуснем! Някой гледа да го сидим. Как се казваш? Господин Неделчев, депутат на Народното събрание. Общински съветник, господин Денев и заместник кмет Галя Никола. Има манастирци, желаещи да идват да се записват. Даже край трябва да не се записват, да се Борбата продължава 15 минути. Или до душ. Ако не се достигне до душ, 3 минути по точка. Не са плашете, записвайте са!
Ja sam Nikola, sam Nikola. A, sam Nikola. Ja sam. A? Nećemo da se razumemo, kako se prestaje.
Canlı çıkaracağım. Canlı canlı çıkarsın. Çıkaran canlı çıkar. Ne yaptın? Tamam, basacağım onu yere. İşin gireceğim basacağım. Tutacağım onu. Tutacağım onu, sana uyur. O tam basacağım onu. Hadi Niki. Yavay Fırfatla. Давай, Раско! Давай, Гора, давай! Ай, пацан! Вечка! Давай, Гора! Oğlum ya izlemek etmedi. Oooo bitir azıcık. Devin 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 devin. Ben Polonya. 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 Yandı yandı yandı. Devin. Yandı. Не пускай, не пускай! Калям, брат, калям! Обазила, давай! Чакай, стой, мой дорог! Давай, брат, има контролами, давай на тю, брами! Други желаящи! Алма, стырцы! Ай, проводя! Bu ne bak, kaç yap ona işe koş, tam orada. Ne, ne yapayım, tüm bu. Provadiya. Provadiya. Haydi Provadiya. Haydi Provadiya. Haydi Provadiya. Haydi Provadiya.
Искате да го носи. Други желаещи да има? Чебурото чака! Вижте се спортсна злоба! Права! Така трябва да! Учик ще трябва! Давай! Публикова гледа, внимавайте! Ще има червени картони! Дружко, дружко! Няма точка! Давай точка! Давай точка! Те с последните ли са? Емоцията беше голяма. Шапка с нова. Не, червения техничен. Ти разбържи такова ли сте? Ти разбържи такова ли сте? Да, си ще сте ли, бях свободна. Ти има свободна. Давай! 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 Давай!
Сали! Сали, Марно! Сали! Давай, пробавай! Салико! Ари, е, ступи ми ги гаде, аз ще го платя, бе! Ти ще взема! Сали! Gel yap onlar. Yapabilir. Aa, gelir mi? Kahve çok. Hayır, ne yapalım? Kırmızı falan. Daha var o mu? Двобоя много оспорвам! Ръкопляскайте! Опа си е рълба! Өрөдү листаде. Аа, эри басты мы сен? Бери шарабы сырайм. Опасы эри сен, басты мы? Да, раунд. Сапарыстай эти эри басты мы? Эри басты мы? Эри басты мы? Бракни, он вина гели. Акаш, он же, макияр пара мы? Ба, эй, баш, бери, не че бракни. 15 минуты, мина ли? Реклама. Даже 20 там. Мина ли 20? Спери камера. Министр, е, вече е бър, да ма гледаш. Арле! Арле, там са да има, ти го са. Е, бугър. О, не па. Сали горе! Развалика! Деня, мага, ой, тебе давай, ой, битва, ой, ти бори смеяти, мини не за... Ризо, ще ги бимни, Ризо! Го бимни, ще ги бимни! Къде са ма? Не, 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 не,